Театър Българан, 25 септември, понеделник, 19 часа, фестивален и конгресен център, зала 1. Бившата жена на моя живот, комедия от Жозиан Баласко. 26 септември, вторник, 19 часа, фестивален и конгресен център, зала 1. Клюки от Ада, наживо от Оня свят, комедия от Фенуик. 27 септември, сряда, 19 часа, фестивален и конгресен център, зала 1. Лалугер от Александър Урумов.